всичките. Сватба голяма правиме, горчиво всички викаме. Ние, Нела и Михаил, каним всички приятели и роднини на 25.08.2026 да отпразнуваме сватбения ден на нашите прекрасни деца Ганчо и Севда. Празненството ще се състои в ресторант с бъдната мечта от 6 часа. Ще комунват Илия и Василка, а за вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Млади перли. Заповядайте, очакваме ви! Тази дата е избрана да се готви цялата рода, че решиха двама млади да празнуват нея любовта. Майка, татко, кумовете, всички близки тук да са до нас, да запомнят как били сме най-щастливи в този час. Ставайте всичките,